Здравейте, приятели! Добре дошли на новото ми видео, така да кажем. Новото ми видео ще пробваме да спасим първото дете, за колкото се може най-много време. Да. В момента аз няма да ви показвам, аз на телефона си ще засичам време. Няма да ви излъжа. И гледах, рекорда е 50 секунди. Дали ние ще можем по-бързо? Сега ще разбереме. Първо трябва да се подготвя тая хермометрода. Да. Трябва да избера с кой да бъда, който ще ми е най-лесен. Аз ще взема с Алиена. И да, нека да започнем. Когато започна ще... да. И така, телепортирах се и разбрах, докато съм в играта, сега дали докато не се мърдам, трябва първо да разбера, трябва първо да помисля как да го направя. Значи отивам, взимам кола, дървото, окей. Отпускам след 3, 2, 1, започнахме. Бързо. Чупим по най-бързия начин, надявам се, че ще се такова на втория левел. И както ви казах, 50 секунди, трябва за 50 секунди. 50 секунди тъй. Рекорда, надявам се, че ще успеем. Тъй къде е детето, вече 20... Сърква нос, надявам детето да е на този левел. 30 секунди вече минаха. И да, перфектно. Тъй къде са вълците? Боже Господи, трябва да ги стрелям някак си, няма да успеем, вече 40 секунди минаха. Но все пак Рейга на мен презареждане, зато и съм толкова забавен. Трябва... Не. Добре. Вече 50 секунди минаха, както видяхте не успях. Но за мен защото аз го спасявам много късно. Мой рекорд, значи преди винаги го спасявам за 2 минути. Сега 1 минута и 20 секунди, за сега са минали. Както видяхте, не успяхме, трябва да се с някой друг кола. Сайдем, тъй готово, взехме детето. И 1 минута и 30 секунди, това е, нали, първия ни рекорд за детето. 1 минута и 30 и тъй. Втория рекорд е... по принцип аз пробвах само детето, нали, първото дете, да видя дали ще мога да спася по-бързо. Това ми се получи, както видяхте. И втория рекорд искам да пробвам. Втория рекорд мисля, че ще е да крафтнем първото легло. Ще пробваме да крафтнем първото легло, колкото се може по-бързо. Тъй, започваме 3, 2, 1, започнахме. Сега ще видим рекорда на първото легло. Защото ако правя, трябва да намеря някаква къща. Тъй къща виждам. На мен трябва още един стол. Не. Трябва да се дорожи 5 дърва. Айде ви дърво. Тъй, дай бързо. Давай бързо. И готово. 56 секунди и 69. Това са моите два рекорда.
Много са малки, знам. Ами това беше за рекордите. Сигурно скоро ще има и още някакво видео ще снимам. За това, че... Да, чао на всички. Благодаря ви, че бяхте с мен.